един ден на практика с мен. След като чуем алармата и осъзнаем на коя планета се намираме, е време за закуска. А хората, които функционират на празен стомах до обяд, нека да си зададат тайната в коментарите. Правим едно бързо кафенце, минаваме през банята да се оправим и е време да избираме екипче. Днес ще сме в зелено. Добавяме вълшебните чехлички, водичка. Оглеждаме дали крайният продукт може да събуди добронамереност и доверие у пациентите. Горе да остава. По пътя не забравяме да се радваме на топлото есенно време и най-накрая стигаме нашата крайна дестинация. В отделението по образна диагностика се предлагат изследвания чрез скенер, ядрено-магнитен резонанс, рентген, ехограф. Не мога да ви покажа много картинки оттам, но ето, например, един прешлен. Ако познаете кой е, ви давам 15 лева. Ето рентгенова снимка по Шулер, изследват се темперомандибуларните стави, а това е изследване от ядрено-магнитен резонанс. И денят ни завършва с лекция по радиобиология.